втори път този клип, защото първия го изтрих без да искам. И после си викам, фак! Знам, че псувам. Тъжно се залба. Е така ще бъда. Ето го. Yes! Окей. Там го подялите! Батото е на 495 купи. Ще имаме джемайн, които са супер бързо. Така, аз не съм идиот, и аз ще пусна реч пред мен. Ще чакам. Някакво чакам. Аллах Акбар. Дайте бета ми. Фак е. Само един бета ми почна да бие по тесото. What the fuck е това? Поне да му взема звездата, ще мога. И мине. Мине. Бас ти букулка. Поне да бие. Да можех да му взема това е. Майки ти е. Оли пак. Бе, аз не бях ли сложил? Ето. Брат, включи 40 минути клип. Моля. Бах. Добре. Не. Не, да, имам нова игра. Просто ще снимам по-късно на нея. Защото сега не мога и... Чакай. Goodbye, аз бях Shadow Hicks и... Лъжени! Той е Георги Миленков! Затваряй си устата, бе, курво. Аз бях Shadow Hicks, Той е Георги Миленков! Махне! Да проверят в Фейсбука, ей! Курва просто дебил. Умри, курво! Педофил. Стига бе, това е на клип, педара смотан. Ама никой не ти повярва. Трябва да пише